Здравейте! Сигурна съм, че всички вие, като нас, се радвате на красивите далии, които цъфтят в дворовете ни до късна есен. В момента е периода, в който повечето цветарски магазини и градински центрове продават грудки на далии. За съжаление обаче, далията е много чувствителна на съхранение и докато дойде време да се засади на двора през средата до края на април, е възможно грудките да загният, да изсъхнат или дори да измръзнат. Затова днес искам да ви покажа как да засадите далии в саксии, които по-късно да пресадите на двора или да аранжирате с други цветя и да украсите с тях балкона си. А сега да се захващаме за работа. За нашите цели трябва да подберем по-дребни сортове, тъй като има видове, които достигат до метър, метър и половина височина и те не са подходящи за отглеждане в саксии. Дребните сортове далии са много подходящи за саксийно отглеждане, защото създават богата листна маса и едновременно с това много и красиви цветове. Аз съм избрала да посадя оранжево-кафяви далии заедно с декоративен ориз Black Madras, който също расте в кафяво-оранжеви тонове и има подобни изисквания към почвата, храненето и светлината, както далиите. Качествените луковици са предпоставка за качествени растения. Подберете грудките за далии, като внимавате те да не са прекалено меки или сухи, да не са много дребни и да нямат следи от мухъл, загниване или друг белег на болест. Далиите са много гладни растения. Почвата, в която ще ги садите, трябва да е обогатена с хранителни вещества и да не съдържа вредители. Най-добре е да използвате торф за разсади, обогатен с перлит или друг влагозадържащ материал и да подхранвате далията с специализиран торф за луковични цветя, който е с по-ниско съдържание на азот и ограничава развитието на зелена маса за сметка на по-обилен цъфтеж. Далиите са много жадни растения също. Обичат добре дренираните оцедливи почви и имат нужда от често поливане. Далиите обичат слънчеви места. Сложете саксията на място, на което има поне 5-6 часа слънце дневно. Те растат високи и обикновено имат нужда от подпора, за да не се прекършат под тежестта на цветовете си. Ако отстранявате прецъфтелите разклонения до първите листа, ще помогнете на далията да формира нови разклонения и по-богата маса. Да се захващаме за работа и да засадим далиите. Трябва ни по-голяма саксия, така че спокойно да разположим грудките на луковиците, без да се притискат една в друга и без да се застъпват. Саксията трябва да има достатъчно отвори, за да се изтича излишната вода. Напълнете саксията до около 10 см от върха и с торф или друга обезпаразитена и подхранена почва. Добавете малко торф за луковични цветя в суха или течна форма. Разположете грудките внимателно, като се стараете миналогодишното стебло да сочи нагоре. Оттам ще се появят новите стебла. Забийте подпора до отрязаното стебло, за да осигурите поддръжка на далията, когато порасне, без да наранявате корените и на по-късен етап. Допълнете саксията с торф и оставете на светло място. Полейте саксията обилно, за да слегне почвата около грудките и корените. Когато растението достигне 30-40 см височина, можете да я привържете внимателно, без да стягате, с канап или цветарска щипка към подпората, която сте забили в саксията при посаждане. Когато растението развие първите цветни пъпки, можете да започнете да го подхранвате на всеки 2 седмици за по-обилен и по-дълготраен цъфтеж. Това беше всичко от мен за днес. На есен ще очакваме снимки на красивите ви далии. До скоро и до следващия път!